Очите ми, очи на ранена сърна, да видят искат как пред мен стоиш, как протягам към рамената ти ръце и между тях на гърдите ти се сгушвам. Душата ми, родена между зъби на акули, теб обича, чуваш ли, като никой друг, и иска, ужасно иска от аромата ти да вдиша. А после обещавам ти, ще се върна тук. Сърцето ми, човешкото и смъртното, не знае думи да намери и как да каже, че ти и само ти си най-родното, за когото всяка своя капка кръв трепти. Сега снишавам се високо до сами тревите и моля Бог от дъното на своята душа да те пусне веднъж, само веднъж да те прегърна и да помня тази обич до последния си дъх. Бъди до мен, пази ме, ангел мой единствен, бъди ми пътеводна светлина до края. Аз обещавам чист в себе си да те запазя, защото знам, че в очите ти светя като малка коледна звезда.